Поне кружката се вижда. Она прави ли свирки там? Прави, ма. Ама не да се криеш, ма. Това братовчет ми Ники, да знаете. Сега ще го дам близък план. Махне се ръка. Той показва пичкала. Виж коя песен слуша? Дамла, думала, дей. Това трябва го качиш. И те така, момчета. Това са моите крака, да знаете, вижте. Оп. Еми да. Ще го кача, бе, чули? Ще го качим в фана бока. Зек, дам людей. Аз ме отпеле. Не, така ги.